Според решение на Софийски градски съд, Българският футболен съюз трябва да организира извънреден конгрес още на 12 октомври. Обосновката е, че представените от екипа на Димитър Бербатов подписи от клубовете с искане за свикване на нови избори още тази година отговарят на изискванията. Само няколко часа от не обаче от футболния съюз да изляза с друго становище. След заседание на изпълнителния комитет е било взето решение да се състои редовен конгрес на 18 март 2022 година. Провеждането на този изпълком обаче не беше обявено предварително пред медиите. Единствената точка в него е била Срочването на редовен конгрес за следващата година, като всички членове са гласували за с изключение на Петър Величков, който е част от екипа на Бербатов.